Здравейте, скъпи приятели, с нашия епизод номер 4, в който сме поканили много скъп и специален наш приятел. Вярвам, че той ще бъде много полезен и интересен за вас. Още повече, че като човек, който много отдавна познавам и уважавам, той има така страхотна експертиза и гледна точка от две много ценни и полезни страни на възстановяването, но нека оставим това за малко по-нататък. А, Искам да ви пожелая приятно слушане и нека това бъде полезен епизод за всички, които имат интерес в тази посока. Давам думата на Стефан да каже няколко думи за добре дошли, след което ще продължим с нашия гост. Здравейте от мен. Радвам се, че най-после успяхме да се съберем да запишем и този четвърти епизод от подкаста ни. Имахме някакво забавене, но то е разбираемо. Все пак заети сме всички. Но както и да е, продължаваме напред, както казва един наш спортист. И с нашия гост и приятел Гришата, Григор. Здравей, Гриша. Здравейте, здравейте, много ми е приятно, Аби, че ще участвам във вашия подкаст. супер. Можеш ли да се представиш набързо, да кажеш нещо за себе си? Ем, Аз се казвам Григор. От 12 години съм чист. Не употребявам нито алкохол, нито наркотици. През младежките ми години съм употребявал всички видове наркотици. Мога да разказвам много за това. Сега, както започнах, съм чист от 12 години и смятам, че мога така да си продължа. Да бъда чист и да живея един нов начин на живот. Това мога да кажа като визитка. Ми супер, пожелаваме ти го. Ванка, да питаш ти? Гриша, ти така през годините си видял много в това нещо. Ние сме били рано до рано с теб в началото и за мен е привилегия да кажа, че и днес е така. Ти си един от хората, на които винаги съм знал, че мога да разчитам, дори и да се виждаме по-рядко в наши дни. А, Така от призмата на времето, на тия 12 години, които вярвам, че за един човек, който се чуди как да остане чист тази вечер за няколко часа, е нещо огромно. А, Кой е най-големият капитал на един човек, който е бил на дъното и иска да се оправи, да се излекува? Поред теб, субективно. Да, и аз се очудвам как станаха тия 12 години, но така сега се върнах малко назад във времето. Да, ние наистина започнахме заедно с тебе и сме се подпирали един друг. Но специално да се върна към въпроса ти, нали, а, аз винаги съм го казал това нещо. А, Моята сила, тая сила, която ми помагаше през цялото време и да взема въобще решението да спра да употребявам, а, беше една такава, как да го кажа, една проекция, една психодраматична среща моя с мене след 20 години. Това се случи, аз бях на 31 години, когато стоях в една кола и там изпълнявах някакви процедури по употребата на наркотиците. И след като употребих наркотика, си дигнах главата така в моментите на еуфория, на екстаз. И аз, нали, съм си на шофьорското седалка и оглеждам в огледалото за задно виждане
и откривам, че има още двама човека в колата. Аз въобще не знаех, че има още двама човека в колата. И те така бяха едни от... Нали, може би са си готини, те не, дано да са живи и здрави тези хора до ден днешен, но така бяха в същата, нали, грозна картинка като мене и за някакви стотни милисекунди, нали, си представих, нали, следващите ми 20 години, как аз съм всеки ден с тези двама човека на задната седалка на колата, без да знам кои са. Представих си как те се сменят, някакви хора, които са абсолютно незначителни за живота и това нещо страшно много ме оплаши. Такъв страх не съм изпитвал. А, дори към смъртта. Дори смятам, че така и съм имунизиран към страх, към смъртта заради употребата ми. М, Така си представих как ще продължи живота ми и се стреснах. Така най-общо казано и разбираемо за слушателите. И това беше силата, която ми даваше и до ден днешен ми дава. И много добре си я спомням и в момента сега, докато разказвам на вас и на слушателите тази история. Тая картинка е абсолютно същата в момента. В ирония на съдбата, аз отново се намирам в момента в моята кола на шофьорското място и погледнах през огледалото за задно виждане. Сега има силуети, но това е силата, това е желанието какво искам да бъда в този живот. Искам ли да бъда зависим, искам ли да бъда човек, който се развива, който помага, който радва, който обича. Кой искам да бъда? И тогава си казах, че не, аз не искам да бъда този велик човек, който тогава смятах, че съм. А искам да съм нещо друго и не ме интересуваше какво. Само да не употребяващия Григор. Това е силата, Ванка, която ме държи и до днеска. Желанието ми да бъда нещо различно от употребяващ. Не мога да не те попитам и какво виждаш в момента. Ето в колата си отново, 12 години по-късно, поглеждайки в стъклото, в огледалото, какво виждаш? Кой е този човек? Виждам една много дебела книга. Как да... Изписан, не книга, изписан тефтер, много дебел, дори знам, сега точно наистина в момента се гледам и то огледалото просто не може да побере всичкият този живот, в който съм изживял с тези 12 години. Докато употребата ми може да се събере в 4 изречения. Да, 4 прости това ще да, изречения. това ще да коментирам, че тук символиката е много силна от гледна точка на нещо, което много пъти сме казвали, как живота от момента, дори в който, първия миг, в който човек спре да употребява, колкото и да му се струва странно тогава и неестествено, живота му започва да се пълни сякаш като все едно една празна стомна и която е жадна да поеме някаква вода и някакво съдържание, и изведнъж почва да се пълни с нови неща и малко по-късно като Да, се обърнеш ще виждаш как поема вътре в новия живот. Добре, м, Гриша, ти каза, употребата ми може да се изпълни с 4 изречения. Кои са тия 4 изречения? Мен ми е интересно. кои са, как да намеря наркотици, как да ги употребя, как да намеря още и как да употребя още. 4 въпроса, И та, въпросителни изречения, само това. И това добре, няма никакво значение. Дали ще отида в Танганайка, или дали ще съм на почивка, дали ще съм с гадже. Тези 4 въпроса са единствените важни за мене. това предполагам И важи за всички, не само за теб, за всеки употребяваш, за всеки зависим. да, една от
Един от тефтерите, който съм изписал за тези 12 години е да се развивам в сферата на психотерапията с цел да помагам на хора, които имат същия проблем като моя с зависимостта и да и от този ми опит и отделно работата ми с зависими, аз съм и до ден днешен работя с зависими под една или друга форма, това е доста често срещано. Мгм. А, Не е на 100%, но така а кога започна един да, над 80%. кога започна да работиш с зависими, в смисъл такъв да им помагаш да... а, Да, Ами, кога започна? кога? Ами още аз се лекувах в такъв център за лечение и общо взето така самият център, такава беше философията, нали, та, всеки, който е малко по-напред, той, който е на 2-3 месеца чистота, помага на новодошлия, въвежда го в програмата, тъй че мога да кажа, че горе-долу от самото ми възстановяване е започнал този процес на помощ към другите, защото такава е и философията, която и до ден днешен изпълняваме, помагайки на другите, помагаме на себе си. Мгм. И А, че в този живот е по-важно да даваш повече. И това ми помага за моето лечение и за моя чист начин на живот, е когато давам повече, отколкото получавам. И, нали, респективно и да не да. очаквам нещо да получавам в замяна. Добре, Да си... за тези толкова години, ти каза 12 години, разбирам, че горе-долу и от толкова години се опитваш да помагаш на други зависими. Промениха ли се много неща в отношението на обществото спрямо зависимите в тези центрове, в които хората отиват да се лекуват? Нещо подобри ли се за добро и кое пък се влоши и стана по-лошо от преди? Имаш ли някаква такава равносметка? Правил ли си някакво? Ами, имам такава лична, по-скоро лично някакво наблюдение. Не може да кажа нещо така по-обобщително. Мисля, че центровете в България а, са адекватни в помощта си към зависимите. А, Визирайки това, че нали, аз спрях да употребявам на 31 години, както казах по-рано. Примерно 90-те години нямаше център в България за лечение. Нито един. Всичките ми познати, някои от тях са ми приятели до ден днешен, се лекуваха на запад, някои на изток. Е, После се появиха в България такива центрове, които вече не съществуват поради това, че не са адекватни. И сега вече има адекватни центрове, поради които имат адекватна философия и поглед върху нещата. Все пак това говорим 21 век, 2024 година. На всички им е известно, че това нещо, зависимостта, е заболяване на психиката. Мгм. Странно, далече Да. на всички им е известно да ти кажа, но известно е на хората, които може би така ние познаваме и са в тези среди, но аз се очудвам колко много хора все още смятат, че това е по-скоро лиготия, липса на воля, а, слаб характер, всичко друго, но не и А, болест. да, аз, Сигурно и нали, ти си се сблъскал с това. постоянно, дори е тук след разговора с вас, ме очакват едни родители, които предварителният разговор с бащата беше
точно в такава, нали, че как изпуснал юздите, как го разгледил, как не знам си какво, не знам си що. Но сега родителите не са длъжни пък да знаят, макар че аз смятам, че трябва да има адекватно, както има съм, а, не съм, ами аз и още правя такава превенция пред на учениците. Март месец, че сме в Сини Софийски училища. Нали, всички са насочени към това нали, да информират децата за проблемите, за видовете наркотици, за последствията, за алкохола, за хазарта. Но никой не иска да информира родителите, които в крайна сметка те създават тези деца и те трябва да са адекватни в своето възпитание към тях, защото мисля и съм напълно убеден, че всеки един зависим, той става зависим в своето семейство, вътре, в самата среда на семейната среда. И след това, излизайки от тази семейна среда, просто алкохол ли ще, наркотици ли ще, хазарт ли ще задоволи неговата зависимост. И тъй, че Това е много важна тема, която тук подхвана и към която да, отидехме, но исках нещо да те питам. Може би сме си говорили по този въпрос, но от гледна точка на превенциите и по-скоро начина, по който те се случват тук при нас. Ти имаш добър, голям опит в тази посока. Знам, че си организирал и си участвал в много такива, но аз винаги съм бил малко предубеден не към превенцията, която е много важна, а по-скоро към начина, по който се провежда. Защото, обяснявам защо. Ти, нали, вече ще се радвам, ако имаш доводи и аргументи в противното или пък съответно подкрепиш моето мнение. А, имам чувството понякога, това, което съм виждал като репортажи и което съм слушал качено в мрежата, че става следния ефект. Появява се един човек като нас, който е минал през това, да кажем, излиза пред тия подрастващи тинейджери, разказва една много интересна, колоритна преди всичко история. Много често тази история е малко така тип Hero's Journey, нали разбираш? да, Пътуването да. на героя, който е минал през нищото, имал е 2200, малко идеала на 90-те за лошото момче, което е self-made, въпреки нали, това, че е бил лошо момче, е минал пресада и е станал много готин, чист пич. И какво се получава? Какъв е ефекта? Един 13, 15, 16 годишен младеж, какво чува всъщност от това? Не чува ли? Нищо не Баси, чува. това е много готино. Знаеш какво? Ще взема и аз да пробвам. Сега първо трябва да се забатача много. То освен това ще ми е доста забавно. Ще си употребявам някоя друга година. Щом е този Ето, той чичка има Григор го е лечение, всичко направил, мало. има лечение и аз ще имам същата колоритна история и моите топки с извинения ще пораснат колкото на Чичо Гришо. Нали? И малко какво става? Вместо да направим превенция, ние казваме, пичове, знаеш какво? Направете го това, защото е много готино и вижте колко готин пич съм сега. Нали разбираш? Начина по който е поднесен не Бивам, постига да, и има обратен всякакви ефект. неадекватни превенции, всякакви неадекватни начини за Това говорене с винаги ми е подрастващи. било много така странно и не мисля, че е правилно, ако се случва по начина, по който го описвам обаче. Да. Еми, за съжаление, то се случва доста често така, защото аз, когато съм правя такава превенция, имам някакви предварителни разговори с учители, с директори или пък с общински и областни такива дирекции, нали, те така се мъчат да вкарат точно тази линия, която ти описа в един разговор.
с децата или пък с родителите. Трябва да внесете повече информация. Аз винаги съм стоял и съм казвал, викам, тая информация трябва да я дадем на вас. Вие имате нужда от тая информация. Не подрастващите. Подрастващите имат нужда, за мен, айде сега ще кажа каква за мен е адекватна превенция. На един подрастващ, включително и на мене, когато съм бил подрастващ, са ми нужни някой да ми начертае пътища, в които аз мога да поема и да ми ги обясни. Най-различни. Докато а, тук сега ще завършиш училище, после ще завършиш университет, после ще си намериш работа, после ще си намериш жена, ще си направиш дете, нали, знаем какъв е пътя. Ма това всеки го знае, това от четвъртата си годишнина, всеки го знае този път. И никой не ще да отвори малко така а, пространство да се конкретизира нещо. То звучи Защото доста един скучно човек... това за един тинейджър. Нали си даваш Ами сметка? естествено. Да, затова трябва да се дадат някакви алтернативи. Трябва да се каже какво може да направиш ти, не като излезеш от училище, да отидете компанията да си купите трева или да си вземете бутилка водка. А какво може да направите нещо, за да утрешния ден да почувствате тези неща, които ви дава водката и наркотиците. Защото това са чувства и ние хората искаме да чувстваме хубаво, искаме да имаме удовлетворение, искаме да имаме а, да усещаме приемственост, искаме да усещаме разбиране, чуваемост, някой да вярва в нас. Това са чувства. И ние, един тинейджър ги търси тези чувства и където ги намери, той почва да вярва в този човек или това вещество или тая система, че това е правилното, защото удовлетворява и нормализира вътрешния му свят. И когато се прави Да, една превенция, трябва да се гледа в такава посока. тук говориш за ролята Защо на употребяваш? авторитетите. Нали така? И колко са важни те, особено за младия Еми, човек. Когато не вижда не, той и не намира толкова за авторитет. авторитет, защото авторитета е една измислена, една фантазна фигура. Ти знаеш и ти си бил авторитет на хора преди тебе, след тебе, които са по-надолу във възстановяването. И аз съм бил и до ден днешен сме. Хората си и моите авторитети, както и ти имаш хора, които са ти авторитети във Мгм. възстановяването, и аз имам. Но ние имаме една фантазна представа за тях. Нали? Да, така А, по-перфектна, че все ние- едно тези хора са безгрешни и не са да, хора, а са богове, все едно, да. грубо казвам. А, Което не е реално, Затова разбира съм се. малко далеч съм от, нали, авторитетите. Нали. Те Аз, са аз, полезни. Да. аз Да. по-скоро го разбирам, че имаш предвид да се дадат някакви алтернативи на подрастващите вместо употребата. Както сега, аз се върна към някакви такива с лека носталгия, към някакви времена, макар че не обичам тия работи, но да кажем, в така наречения социализъм е имало някакъв развит масов спорт, имало е някакви альтернативи за всички тия хора и дори някъде принудително са ги вкарвали да тренират, да се занимават и по този начин, като съзнанието ти е заето с тия работи, ти просто изключваш злоупотребата. Не казвам, че тогава не се е пиело или не се е нямало наркотици, но в много по-малък размер, защото държавата, промотирайки примерно масовия спорт, ти дава някакви алтернативи на това да... А, Разбира се. нали? Има ли нещо такова? Не знам. Има, да. Няма да го нарека аз точно, нали, с това, но с тези думи, но е точно в тази линия. Да. В тази линия А, дава ти с шанс, по който ти можеш да идентифицираш себе си, защото един подрастващ, той търси себе си и той трябва да се намери. А под себе си, аз разбирам
да знам аз от какво имам нужда, да знам как да си го доставя и как да намеря силите, за да си го доставя това нещо. Да. И всеки, А не но мислите ли, тинейджерите не го знаят това. Аз говоря от камбанарията на 40 години. Един тинейджър да, да, го има като усещане това. Той вътре бушуват едни процеси, които, нали, той не може да ги нарече, нали, аз имам нужда. Той не знае какво. Той вътре се случват нещо в него. И точно тези а, а, достъп масов, който е имало преди години на най-различни, къде на сила, къде задължително ще ходиш, ще спортуваш, къде задължително ще имаш някакви кръжоци и така нататък. Ти започваш, ако едно дете е в развитието си, в пубертета си и бушуват хиляди въпроси, които са без думи, без глас, те просто си бушуват вътре и попада в един кръжок по авиомоделизъм и започва да работи с ръцете си и сътворява едно самолетче, което в следващия момент литва и той може да го управлява и той а, получава някакъв екстаз, някакво удовлетворение, че ето аз съм на 15 години и успях да сътворя нещо, което се движи и това му дава отговор на въпроса. Малък отговор. Ето, аз съм един създател. Оп, ето, първата чертичка е отбелязана от това, кой съм аз. Аз съм създател на малки самолетчета. После ще отиде в някакъв друг кръжок, нещо друго, ще се развие наляво, надясно и ще си получи отговора на въпроса. В днешно време не става. В днешно време трябва родителя да напълва във всички посоки. И И затова най-вече казвам, за... че А, превенцията не трябва да бъде много към децата, трябва да бъде изцяло към родителите. аз съм доста съгласен с това последното, което каза. Нали, пример с самолечето много ми хареса. Мисля, че едно дете, нали, в контекста на предното казано, едно дете или един тинейджър може да съзре една или друга альтернатива, опция, избор, да го направи само единствено през примера на някой, който то уважава. В тази гледна точка говорих аз за така речения авторитет. Може би не бях разбран правилно, нали? Но Мгм. представете си, ние като бяхме тинейджери, искахме да приличаме на някой филмов герой, примерно, любим, или на някой от по-големите в училище, които са готини, много ни кефи и така нататък. Нали, тук е същата логика, като това, което казах с превенцията. Аз съм дете и виждам, пред мен говори батко Григор, който има тази супер яка и колоритна история и искам да подражавам на него. Само, че все още разчитам това по грешния начин, нали? И ще почна с наркотиците, за да получа тази история. Няма да почна с авиомоделизма, защото е по-лесно и защото е по-кул, нали? И защото е по-забавно, най-малкото. Та, именно ролята на примера или така наречения авторитет, дали това ще е родител, друг роднина, приятел, някой в компанията е супер важна. И аз наистина мисля, че трябва да се работи повече с тия хора, отколкото с самите деца. То другото ще стане по естествен път. Ако аз видя, че този пред мен, правейки това, е добре, чувства се щастлив, има пари или готините момичета го заглеждат, аз ще искам това. Аз по естествен път ще започна да подражавам на него, да уча това, което той е научил, да тренирам това, което той тренира, да се държа по начина, по който той се държи. Нали? Идеята е това да Така, стане по но естествен път. за мен е малко опасно това. Малко е опасно това с буквалния копи-пейст на Те това правят идола, тинейджерите. защото нещата не са. Те това правят и затова получават и разочарования големи, М, защото нали, каквото прави баткото от 10-ти клас, който ходи с готината кака, той си го прави по неговия си начин. А, аз кой съм?
и дали ще може да се случи това нещо. Нали, много хора са ходили в фитнес, ама нали, Рони Колман е един. Никой не е достигнал до неговото ниво. Или Шварценегер, или там другите, там ги знам. Във всеки един спорт, нали, имаш някаква цел, някакъв човек, който е по-напред, нещо, което да гониш. Но трябва да се знае, че никога, никога, никога няма да се стане абсолютно същото нещо. Защото първо ние не знаем този идол, както от тебе го споменахме, нали, че ние малко така фантазираме за него. Ние имаме някаква изградена представа, която тя е далеч от реалната, защото нито живеем в обувките на този човек, нито нищо. Нашите идоли много често са много далече от на километри хиляди, нали, на другия край, на други континенти. И почваме да фантазираме, че ако станем певец или китарист, ще свиря в голяма банда. Ами, що? Едно от най-големите ми разочарования, мои лични, в живота ми, се случиха на 7 годишна възраст. Аз съм израснал във военно летище. Вътре, в военното летище. Мен са ме приспивали двигателите на самолетите, а не сушуларите, както аз приспивах моето дете. И до седмата ми годишна, и дори някъде до 10-та, аз вярвах, че ще стана пилот. Една много тежка операция, здравословна на 7 годишна възраст. И тази силна мечта изчезна. Аз продължих да живея в това летище, но лека по лека ми ставаше ясно, че няма да стане пилот от мен. Заради И операцията. тук, заради операцията, да. И се получава следното. Умря една мечта и оставя една огромна дупка вътре в мене. Аз съм го изследвал това в моето възстановяване и знам, че това е тази празнина, това, че не мога, на негово място са се нагнездили наркотиците вътре. И са ми я запълвали, и са ми давали някакво такова душевно удовлетворение и така нататък. Защото, както казахме в началото, никой не се ражда зависим и никой по принцип не искаме да употребяваме каквото и да е. Ние го виждаме от света, употребяваме и решаваме дали това ни допада или не ни допада. Не всеки, който употребява алкохол и наркотици е зависим. Не. Има много хора, да не кажа, че аз съм единствени от, примерно, вече тук от по-съзнателните години, мога да кажа, че от първи до 12 клас, от всичките ми съученици, аз съм единствения, който станах зависим. Всички останали също са употребявали, също са нали, не само пробвали, а употребявали и така нататък, но не са станали зависими. А Гриша, Не са сложили. кога си Да. зависим? И кажи ми така просто. Кога Кога човек си става зависим? зависим? Каква е дефиницията за това да бъдеш зависим към нещо, към някаква субстанция? Ами, за мога да кажа някакви клишета, ама съм ги забрал, защото вече ми писна от клишета. Зависим, може да се определи този човек, който се определи себе си, намира смисъла за себе си в това да употребява. Това за мен е човек, който така е интегрирал вътре в себе си веществото или там и в хазарта действията и така нататък. Зависим е един човек, който смята, абсолютно убеден е, че употребата или този вид действия са правилни за неговото развитие. Въпреки съвсем съзнателното усещане, че това му вреди.
Да. Ванка, но не може да направи нищо по. за теб, Ванка, кога човек е зависим? За мен, да, аз може би малко по-клиширано ще отговоря, но възможно най-просто е, когато веществото контролира теб, а не ти него. Аз така бих го поставил в момента. Не аз контролирам живота си, а вещество или поведение контролира моя живот. Аз съм на второ, трето, пето място. Исках да задам един друг, нека да го наречем въпрос на Гришата. Не знам дали ще си спомни, сега ще видя дали ще направи асоциация с средния цитат. Няма железни, но има добре подготвени. Гриша ти си. Ай, асоциацията ми с това нещо. Това е една фраза, която И тя ти е така ми е дълбоко дала. позната, нали? Да, не до болка, това няма нищо. Тая фраза не е свързана с никаква болка. Това е фразата, която в едни от най-тежките моменти в началото на възстановяването ми е давала сили в моментите, в които съм се чувствал безпомощен, безсилен, а, така клиширано казано разклатен. Моментите, в които не вярвам в себе си, в силите си, в възможностите си. А, и нали, когато съм се чудил какво да правя, и тогава, нали, тая фраза ми даваше сили. Съжалявам, че не се сещам сега адекватно да ти върна обратно също една. Но пък, да, сещам се. Другото нещо, което ми помага много е един надпис. След всеки залез следва изгрев, който носи нова надежда. Да, И, да, това сега пък ти докосна мен, бях го забравил това. Но ти благодаря. да, За миг да, ме пренесе някъде другаде далеч е, и назад във времето, но така с много топли, силни чувства. аз още когато ми се обадихте и ми казахте за това предаване и така, нали, аз живея с вашия подкаст, не знам колко, седмица или малко повече, не? И така, да, колкото и странно да звучи, нали, това са, така, ги преживявам тези неща и м, така искам да се чудех, нали, какво ще говорим, как ще го говорим и по какъв начин може този наш разговор да помогне на някой случайно така попаднал на него. И не можах нищо да измисля. Мисля, че точно това, където се насочихме към говоренето за знанието, какво е зависимост и какво човек трябва да знае, за да се оправи. Най-много така ми изплува. И това искам да кажа, че всеки може да промени себе си, всеки може да намери себе си, стига да поиска и да се отскубне от, я кажи някаква супер гадна дума за зависимостта. Отчаянието. Не бич, отчаянието. Не, също ми е интересно, Стефан, какво мисли. Понеже те познавам и знам, че нямаш нищо с зависимостите и с Той винаги е употребите бил учуден и и изненадан злоупотреби. от гледната точка на един зависим, но нека той да каже, да.
каква е представата му на него, нали, защото, айде, виж, за да сме по нали, ти може да влезеш в ролята на един родител, нали. Как си представяш ти това нещо? Зависимостта какво е? Да ти върна въпроса. Честно казано, понякога аз самия съм си задавал въпроси, а, нали, аз нямам ли някакви проблеми с дадено вещество, например, с дадено вещество, в случая алкохола, примерно, че изпитвам удоволствие от това да седна да пия чаша вино, чаша ракия, някой път и по-често, някой път по-рядко. Но определено те така описания на зависимостта, което ми давахте и двамата, са много далеч от този момент с зависимостта, аз лично. Защото вие казахте, че нали, това трябва да един вид да контролира живота ти, да живееш с тая цел, да употребяваш. Докато аз имам някакви други цели такива и мисля, че това е нали, разделителната линия, да видиш дали човек срещу теб има някакви други амбиции, цели, преследва нещо и просто употребява, но го прави с мярка, с доза и най-вече е така за разпускане. Ако някога трябва да следа собствените си деца за такива признаци на злоупотреба, нали? Защото тук говорим за злоупотреба, а не за зависимост. Ще гледам точно това, дали си имат някакви такива цели, някакви неща, които да преследват и да горят в тях. Защото аз съм много убеден, че човек, ако се занимава с нещо, което наистина изпълва живота му така с съдържание, с някакъв смисъл, да го кефи, да не е просто някаква работа, на която отива от 9 до 5, за да я свърши, да вземе някакви пари и час по-скоро да се махне. И А, единственият кеф е да се прибере и да пие една ракия. да, да. Ето това тогава той се обръща към тия неща. Но когато намериш някакво призвание, дори да не е работа, нещо друго, което те кефи и го правиш с сърце, според мен Да. няма опасност да закъсаш, нали, с тия работи. Не знам, така си мисля, ама дали съм прав. Ти вероятно си прав, но каква е статистиката? Сега слушах 2 часа по-рано в фитнеса един подкаст на колеги, които изкараха сравнително прясна статистика, може би да е от миналата година, на това, че са 75 до 80% хората, които се чувстват не engaged, как се казва, не свързани и респективно нещастливи от това, което работят и правят. Следващата стъпка е точно описаната по-рано альтернатива. Гледам да избутам деня и той като свърши да си сипа една ръка и да си пусне телевизора. Факт. Реалността за огромна част от хората. Да, и В този тогава, смисъл това е почва за много благоприятна почва за развитие на всякакви такива патологии, една от които би могла да бъде и Да, зависимост. да. тогава ти точно влизаш в това, което описа и Гришата, нали? Аз живея, за да свърша работа и да се превера да пия. И това нещо почва да Да, нещастен определя. съм, но е много по-лесно да живея така по течението, отколкото да предприема промяна. Това е нещо, което съм говорил с много хора, човек. Няма да повярваш как пред себе си съм виждал съзнателния избор човека да продължи да прави това, което го убива, само защото е по-лесно, по-удобно и по-малко страшно от каквото и да е друго действие. Да, Дори моя от хазяин опита много да промени години нещо. Да. казваше, че хората повече, то било английска поговорка, нали? По-добре познат дявол, отколкото непознат ангел. И така, когато работя с зависими, срещам постоянно това нещо, че в крайна сметка в този момент на подрастване, когато се научаваме как да съжителстваме с другите хора и най-вече и със себе си в този свят, нали, и попаднат по някаква линия а, вещества или такива неадекватни
за обществото, как да го нарека, излезе ми думата. А, Това се случва години, то се ние започваме да се идентифицираме по този начин, че това е нормално. И изведнъж сега разбираме. Аз, примерно, на 31 години разбрах, че всичко, в което съм вярвал, че ще стана човек и така си живея до края на живота, ми показва, че аз слизам надолу, а не се качвам нагоре или пък там вървя направо, се връщам назад. И човека му казвам, айде сега какво правим? Нали, давай тук ще ставаме готини хора, давай няма да употребяваме. Света е много прекрасен, има много по-готини моменти с много по-силни емоции, много по-силно ще изпиташ чувствата на чисто, отколкото могат да ти дадат някакви вещества или някаква печалба, или, например, хора пристрастени към кражбите, и към изневерите, и към секса. Нали? Това са чувства, които ти дават тези действия. И обаче той човек е на 30 години или на 20 години, няма значение. Вече има някакъв опит в този живот, който, нали, не го убива. Той се поглежда в огледалото, оглежда се в тълпата около себе си, не се различава по нищо, никой не го сочи с пръст, всичко си е окей. И ти му казваш, бе, не, човек, виж, бе, ти, ти, ти отиваш някъде, където аз съм бил и ще е още по-трудно да излезеш. Но той не вярва. И тук идва, нали, това, което правим ние с тебе, Ванка. В крайна сметка, нали, просто да стоим и да показваме с действията си, с чистотата си, а те някой ден ще закачат тая борба да убеждаваш някой в това, че върви накриво или да го учиш по нов начин да върви, е безсмислена. Тя си идва с Да, времето, както на мен ми е дошъл момента с задното огледало, на тебе момента сам, доколкото знам, има някакви там моменти с Стара Загора или Нова Загора, ли да, вече не да. помня. И Човек така, трябва да озрее за това нещо и аз мисля, че да. всъщност голяма част от нашата роля и на хора като мен и теб минали през това е всъщност следната. Ние сме почвата, т.е. ние сме там. В много от случаите човек прави опит, не е озрял, семенцето не покълва в почвата, но в някакъв момент на опит номер 10, 20 или 50, той вече е добил зрялост и семето може да покълне в тази почва. И ние, или някой от нас трябва да е там. Той трябва да осигури тази почва и тогава чудото и магията се случват. И това е нашата роля на някой, който вече е добил малко повече търпение, зрялост и опит в това нещо, да осигури тази почва в подходящия момент. То се случва и е великолепно, когато го видиш и си част от възстановяването на някой. Аз мога да го сравня единствено с а, това да имаш дете, за което да се грижиш. Много ми напомня точно на чувствата и емоциите, които съм изпитвал с моите деца, когато, нали, жена ми беше бременна, после когато се родиха и се грижа и до ден днешен за тях, да са живи и здрави. Но страшно много ми напомня а, това, правя си асоциация, да, да дадеш пример, да дадеш дори банален, тривиален съвет, да споделиш опит, защото съвет не е най-добрата дума в случая, с някой, който сега прохожда, преражда се и започва живота си на чисто, не знам, за мен е много висша ценност и много голяма благодарност, която изпитвам от положените усилия. Нали, някои ще му се виждат скромни, на друг колосални, но за мен е огромен подарък това нещо. Огромна Добре, награда. Вака, като заговорихме за деца и родители, аз искам да питам Гришата, а, той как вижда
като родител и като човек, родителите, каква превенция те могат да направят вътре в семейството, за да не се стига до там детето им да тръгне и да злоупотребява с нещо, с нещата, за които Мерси, говорим. мерси, супер въпрос това, защото това, откакто станах родител, си го задавам, нали, все пак моят личен опит, че аз съм зависим и сега живота му благослови с едно невероятно дете. Дай Боже да имам още, защото така вярвам в децата и във възможностите си. И в началото, когато нали, го нямаше сина ми и нали, се занимавах основно така с превенция и винаги ми задавам този въпрос какво трябва да се прави. Той обаче се промени моето виждане, нали, след като ми се роди детето, защото след като станах баща, в мене се заформя във всичките ми знания, какво трябва да се направи, аз малко ще ги кажа, сентенцията, а, започна да живее в мене едно чувство на безсилие. Започна в мене да живее една борба, в която хем искам да дам автономност и самостоятелност на детето си, да се развива и да живее този живот спрямо него, както той го усеща и както той го чувства, нали? Аз съм се развил доколкото мога сензитивността, нали, да предугаждам неговите чувства, емоции, да не му преча, защото смятам, че това е важно в развитието на едно дете. А, но в момента, нали, казах за това безсилие, защото така не мога да намеря а, тази тънка граница, в която нали, да, да го насоча в някаква посока, да му покажа някакъв път, в който той да се чувства окей, без да проектирам моите желания, моите неизживяни, моето не... това е клише, неизживяно детство. Аз като дете исках, примерно, да ритам футбол и дай сега ще запиша детето си на футбол. Нали? И тая тънка граница не мога да я намеря и това така ме обезкуражава и малко така ядосвам, ядосвам страшно много. И че понякога се го изкарваме на него. Но какво мога като превенция е така аз лично си го зачитам като личност от самото начало и наблюдавам неговото развитие постоянно, емоционалното му развитие наблюдавам. И се стремя, както за мене, аз смятам, че моите или така от важните чувства, които са ми нужни в този живот, за да се чувствам добре, са да съм чут, да съм разбран и да съм приет и да съм това не е чувство награден, но така да съм, да, то може би в зачетен стои това нещо. И така ги наблюдавам, той нали, експериментира се, той е на 7 плюс години и се пробва така в това, и изпитва някакви разочарования в той в оной, но гледам къде а, а, наблюдавам неговите изражения малко невербални, защото той е малък и така вербално не може. Тъй, че превенцията е малко да се научим това какво е един човек вербално и невербално и какво е неговата психика. И това е според мен. Да
детето ми да изпитва винаги тези три чувства: чут, разбран, приет. Това смятам за превенция. Звучи лесно, но всъщност изисква май доста усилия и доста как да кажа, желание от родителя да анализира ситуацията и после да приложи нещо, дори ако трябва да седне и да се образова по някакви такива теми. Не е толкова лесно, Това е с нали? образованието, да. Да. Като с всяко нещо, в което Родители. искаш да станеш добър. Да. Нали знаете коя е най-сложната професия на Земята? Коя е, Ванка? Е родител. Имаше една Не. сентенция, че Сериозно? Никой не го трите, счита за професия. да бе, трите Именно. най-трудни неща, най-трудните изкуства са да съдиш хората, да ги лекуваш и да ги учиш. И всъщност това май Да. е най-трудно. Виж, за първото много кандидати има, нали? Ние по принцип сме склонни да съдим много лесно, с лека ръка, така. Да, да. На принципа, че виждам треската в окото на ближния, но не и гредата в собственото си око. И сме много жестоки в това. Дори, нали, казват, че малките деца са жестоки, но а, незрелия възрастен, който съди с лека ръка, е много по-жесток и опасен в този смисъл. М. Разговорът стана М. много готин такъв и философски. Мен много ми харесва. А искате ли нещо чисто така практично да кажем за хората, които го слушат? Мисъл такъв. Има ли Аз достатъчно искам да нещо? попитам нещо, Гришата. Да, питай. Извинявай, че те Питай, той е питай. малко така, защото за мен той е много ценен, освен като опита си, често като зависим извървял този път, но мисля, че трябва малко да си вземем от него повече в посока а, човек, който е развил това а, а, айде да го наречем посока бизнес или предприемачество, но в посока, в която да се издържа и да развива тази дейност, помагайки на много други хора. И от тази гледна точка това е нещо много неблагодарно, особено в страни като България. И е много крехък баланса в това да не опорочиш прекрасната идея да помагаш на други по този път и в същото време това да е печелившо начинание, защото трябва да се плащат сметките. Нали, никой не очаква, че го прави. А Гриша? Чуваме ли? Чакай, Да, че да. ми звънна телефона. Да. Да. А, искам да те питам, това наистина би ли могло да бъде а, бизнес начинание с лечението на зависимостите? Ами то е лечение като лечение. В смисъл, то си е заболяване, както болниците се самоиздържат върху болестта на другите хора. В това няма нищо лошо, не може да се гледа с такова око, нали, а, стига да няма някакви злоупотреби. Като цяло няма как а, да помагаш на един зависим така безвъзмезно. В крайна сметка, пък, А както каза Ванката, смяташ ли, че държавата трябва финансово да помага или това по-скоро би имало обратен ефект, тъй като нали, сега всички знаем, че човек много не цени това, за което не плаща и което му идва даром един вид. Къде трябва да е всъщност държавата? Повече сега финансово? тук, тук трябва да разграничим много, много, много добре а, България и добрия опит в някои по-богати от България страни. Мгм. А,
Да, това може да бъде автономен, не поддържан от държавата бизнес модел, колкото и тъпо да звучи, но то си е, нали, бизнес модел. И то смятам, че трябва да съществуват такива бизнес модели, защото те помагат на хората наистина да не умират. И ако ще струва пари, ще струва пари. Има модели за лечение, които са безплатни, в кавички, но ти трябва да работиш там за лечението си, за тези хора. Има бизнес модели, които се издържат от дарения в някакви по на, така, към даренията насочени държави. За България специално аз смятам, че има много по-нуждаещи се сектори от зависимите. А, Ако трябва да съм абсолютно честен, предпочитам парите да отидат за лечение на онкоболно дете, отколкото за лечението на един зависим, който не се знае дали ще го използва правилно или не. Ако стана ясно. Защото така започнах, че трябва малко да разграничим. Нашата държава е бедна държава и бюджетите са малки. И чисто морално ми е това на мене. Аз така гледам на живота. Има деца сираци, има болни деца, има а, нуждаещи се от образование деца. Ако сме някоя богата индустриална държава и първо тези пера са осигурени и няма нито едно чакащо дете, няма нито един DMS, помогнете. Нали, това е държавата се оправя с децата и има още пари, тогава ще да ходим и да казвам, нали, дайте да помогнем и на тези загубени души. Да, трябва да помага. Ако директно отговора на въпроса трябва ли държавата да помага, да, трябва да помага, трябва ти да помагаш, Стефани, трябва ти, Иване, да, трябва всеки един гражданин да е социално ангажиран към този проблем, защото той е и социален проблем. И социалната неангажираност на групата, на обществото, персонално към всеки един, също е предпоставка за развитие на зависимост. И обществото също е виновно, че този човек е болен. Не виновно, а е отговорно. И както е отговорно за неговото заболяване, така трябва да е отговорно и за неговото възстановяване. Но това са много, много, много далече. Българин е страшно много далече. Много сме далече като социално отговорно общество към всичко. Нали, Аз проблемите също съм са много далече. Да. проблеми, когато са навън на улицата, ама стигнеш ли до прага на вратата, всичко е окей, нали, не е в моята къща, нали, не е в моя двор, няма проблем. Това е, И нали, имам опит в други държави. Ходил съм и в Русия, в Беларус, в Франция и в Гърция. Имам опит с тези държави, личен, а, с програми съм се интересувал и как въобще работи модела там, кои са им успешните практики и така нататък. И много по, как да кажа, са близо те, визирам Западна Европа, към това да са социално ангажирани към даден проблем. Много. мгм. И мерките, които правят, са адекватни и помагат. Ние тук заклеймяваме, бягаме настрани,
Любимия ми пример е някой върви по улицата или заспал на улицата пиян на друсен и няма баба с едно дете и бабата с детето казва: дай да минем на другия тротуар, да го заобиколим, да не види детето, той е човек. На запада ще мине А, бабата с детето ще каже: той чичко, що спи тук, и бабата ще му обясни и ще продължи. А пък в нашия случай бабата като обикаля на другия тротуар, детето остава с неотговорени въпроси вътре в него. Баба ми, що ма бута на там, що не ми дава кафе, той е чичко, започва един интерес. И 3-годишното детенце, като стане на 14 и си спомня бе, подсъзнателно за този много сме чичко. склонни да замитаме под килима и да възпитаваме а, главата на щрауса пъхната в пясъка, нали? Склонни сме да го вменяваме на децата някакси това. Аз само исках да кажа, че държавата може да помага и да се включва в това, за което говорихте. А, Не е задължително да го прави директно с пари за лечението конкретно на този или онзи. Аз също смятам, и не веднъж съм го казал тук в предните епизоди, че даром едно лечение не бива оценено и ние също в нашия център сме правили такива опити. Опита не е добър. А, нали, if you Не don't мога да се pay, you don't съглася pay с тебе, attention. Ванка. Не мога да И се това е съглася мой с опит. Не казвам, теб. че е Ще ти меродавен. кажа защо не мога да се съглася, защото за съжаление аз не познавам зависим, който да си е платил сам лечението. Не познавам. Може да има, но аз не познавам. На всичките тези, на които съм помагал и са били около мене и така нататък, и съм се срещал, на тях лечението им е дадено. От Имам тяхните предвид родители, баби и семейството така нататък. плаща, да. Но това Разбираш ли? все пак е ангажирано. Не Ти си познавам ангажиран с един, твоето който семейство. е казал: тук ще оставя 50 хиляди, накрая последните си 50 хиляди ще отида да се лекувам. Чувал съм за такива хора, но не ги познавам. Да, но ти си част от това семейство, нали, Затова не парите съм излизат съгласен от с това, семейството. което казваш. И имам предвид, когато дадеш на някой шанса, да кажем, Но от... не от зависимия. Зависимия той е излязъл от семейството много отдавна. Ами, мой опит е следния. Когато предоставиш на някой безплатно лечение, много рядко то е успешно. Това искам да кажа. Нека го перифразирам по този начин. Без значение дали го Аз ще плаща кажа семейството. абсолютно, че да, Да, просто това е абсолютно мой същия опит, който съм процент на виждал. успеваемост на безплатните програми е тези и платените. Абсолютно същия процент. Тук съм склонен да поспоря, но Няма окей, да, отношение дали се споделяме опит. плаща или не се плаща. М, Да, Окей, защото има хора в платени центрове, които се връщат по 7-8 пъти в същия център за лечение. така е. Започнахме разговора точно с това, че има един момент, в който човек озрява за лечение и той може да му от първия опит за лечение, може да му дойде от 21-я опит за лечение. И дали ще има тези 21 опита, дали са платени или не платени, няма никакво значение. Защото той не е озрял. Не мога да се съглася, че трябва да... И ти казах защо. Защото всяко едно лечение на тези хора, които аз познавам, той им е даром. Той е от техни майки, баби, заеми, не знам си какво, не знам си що. Да, знам за какво ми говориш. Знам, че това са едни лостове, които помагат на терапевтите и на програмите, за да задържат човека в програмата, да може той да се осъзнае, да може да започне да мисли трезвено. Нали? Да се ангажира Помагат с лечението си. Нещо, което е да много се трудно да го ангажира, ангажираш но, с но това. това е толкова малка част от едно зранце леща от купата с леща. Разбираш ли? Аз може би го виждам така, защото за мен винаги моето семейство е било дори преди... Много често съм го поставил пред
а, пред мен. Аз поне Да, така съм да. възпитан. Дори употребявайки, знам, че това не беше изкоренено от веществото при мен изцяло. В смисъл, че имаше и моменти, в които на мен не ми дремеше за моя живот и благоденствие, но бях изключително чувствителен към това на семейството ми. И да, това в моят случай е било голям лост за влияние и много важен момент. Но не при всички е така и в повече случаи ти си прав, че един зависим стигнал до там, вече не му пука за, нито за семейство, нито за нищо. Аз исках да кажа, че държавата по-скоро би трябвало да има тая роля, която ние с теб в по-малък вариант даваме. Тя трябва да създава почвата. Нека клиентите, пациентите си плащат за лечението. Няма нищо лошо в това. Нека обаче държавата има друга роля. Нека тя дава Нашата държава повече мисля, че по никакъв информация. начин не ни пречи. Държавата не ни пречи по никакъв начин да Може помагаме да на помага зависимите. повече обаче. Ми, какво да помогне, бе, Ванка? Кажи, с какво да помогне? Защо, С примерно, в какво? едно западно общество се знае и се говори доста повече за зависимостите, за емоционалната интелигентност, за превенцията към тия неща, а в България Ами, това все ето, още ето, е аз ще табу. дам един отговор, ще ти дам, защото съм правил немалко обучение на държавни служители за работа с зависими в най-различни центрове, обществени. И да, там е табу. Там зависимия, той е такъв, такъв. Държавата, ако трябва да помага, нали, трябва да се обучи кадрите. Това малко ли е? Тя е абдикирала Това трябва да направи. от тая роля, много съществено е абдикирала. Там и Сега не се влиза в темата с държавата. Честно ти казвам, защото да, все пак въпросът на Стефан беше дали аз идвам от държавата трябва да се андерграунда включва и и то по какъв начин. андерграунд не се е променил и до ден днешен. Напротив, е много по-силен на андерграунда. И за мен е тази дума държава България, нали, тази комбинация от две думи държава България, не съществува. Разбираш? Мисля, аз и ти като едни морални личности, нали, а, и вкарваме един смисъл в държавата, в думата държава, нали, нали, малко като майка, малко като закрилница, за в някакви моменти, нали, да подбутне и така нататък. Но се... и това цялото нещо идва от нали, сравнението с други държави. Защо не се сравним с Конго? Какво прави Конго или там някой е не знам, Конго може да е по-голяма държава от нашата. Де да знам. Знаеш Ние за сме този пример във възстановяването, разочаровани. да се върнем малко в това нещо. Ще се Да. сравняваш с тея под тебе, не с тея над тебе. Защото всеки, който е на 5 месеца и на една година чистота, знаеш, като се появим и като краем 12 години чисти, и тея къла не им го побира на хората. Така е, Ама трудно се когато и в възприема. центъра, и ти, и аз сме го правили това нещо, нали, айде ти си една година чисти, ама аз се чувствам ужасно, не знам си какво. Я виж, то е на 2 месеца как се чувства. Оп, нали, дай да се сравняваме адекватно, нали, когато а, гледаме някакви неща, да гледаме те пред нас и те също и зад нас, за да може да сверим часовника къде се намираме. Аз мятам специално за нашата държава, че тя е взела една такава позиция, в която поне не пречи. Аз съм работил в център 8 години и нищо лошо не съм видял от нашата държава. Дори огромна подкрепа съм видял. И не само от държавата, и от най-различни институции. Правителствени и неправителствени, когато става въпрос за зависими. Аз мисля, Никъде че не ми е била Стефан си го затворена врата. Да. Мисля, че Стефан си го представя малко по по-друг начин, обаче той е по-далеч, може би, от спецификата
на тая индустрия. Нали, някакси аз знам от него, че той си го представя някакси държавата да дотира или какъв е термина, не знам, но някакси да налива едни пари в лечението на зависими, което ти самия каза, че си против да става по този начин. Аз също не смятам, че е окей. Нали, аз също смятам, че би трябвало подобни средства да се насочат в друга посока. Нали. И също Но, не смятам, че държавата пречи, но пък, за разлика от теб, смятам, че може да има една по-активна и ангажирана роля в няколко други посоки. И може би спецификата на този бранш е по-различна и наистина, Стефане, едва ли по този начин, чрез финансови потоци, би направила услуга на бранша. Не е малко, съществено е, че не пречи, както каза Гришата. Мое мнение е, че може леко да е по-ангажирана в други посоки, като информираност, обучение и така нататък. Но да, тук е хубаво, че стана малко дискусия и всеки изрази неговата гледна точка, между другото, защото това са важни неща и според мен, ако всички се съгласяваме за всичко, не е окей, то се губи ценното, най-ценното тук. Да, добре е да спорим, да не сме съгласни за всичко. ма, аз се върна към един зависим. Какво му трябва на един зависим? Разбираш ли? Значи, нито го интересува, ще ме извиняват те, които ме слушат, говоря от тяхно име, но това си е моето мнение. Един зависим, когато иска да се излекува, ни го интересува държавата, ни го интересува кой ще го лекува, нито го интересува майка му, баба му, дядо му, приятелите му, децата му, нищо. Той го интересува как да се излекува и как да какво да направи. В тези моменти това му е важно. А не държавата или платено ли, неплатено ли, каквото и да е. И когато става въпрос за това нещо, и нали, започнахме с нали, адекватните програми, за мен това е адекватна програма. Както и нали, след това говорихме и родителя нали, как да гледа на детето си. Нали. Трябва една адекватна програма за мен, както и адекватна отглеждане на дете, е програмата да може нали, да предугажда нуждите и да ги удовлетворява тези нужди на клиента, пациента, зависимия, за да може да му помогне в неговите стъпки да се преодолее. Ще ни трябва сигурно още 2 предавания да изговорим само нали, какво трябва, какво е един зависим, защото трябва да се започне от там, да се научи един човек първо да се разпознае болестта, да знае какво е, че той е зависим, после как се проявява тази зависимост в него, после какви нужди му са нужни, за да се преодолее тази зависимост и как може той с какви адекватни методи и средства да му се доставят тези нужди, той после сам да се научи да си ги доставя, защото адекватният център в началото му ги доставя. Той. Платено или неплатено, той му доставя. Както знаеш, много лесно е да стоиш затворен в един център 6 месеца, 1 година, 3 години, 5 години, няма значение каква е програмата. Центърът ти доставя всички нужди, да ти е чисто, да ти е топло, да си приет, да си чут, разбран, имаш някаква иерархия, качваща там, не знам си какво, имаш някакво развитие. Това всичко ти се дава на готово в адекватния център. И най-добрият адекватен център, който това му е първата част. Втората част е, която да го научи вече аз съм център, аз си ги давам тези неща, виждаш, стоиш чист тук. Ай сега тук ще седим, ще се научиш как, като излезеш в социума обратно, как да си ги доставяш сам ти тия работи. Тия нужди, които така наречената реализация. Да, там, кой както иска да го нарича, тези нужди
които да удовлетворяват зависимостта. Не, извинявам се, да удовлетворяват възстановяването, които помагат в борбата с зависимостта. И като излезе той сам навънка, да започне сам да си ги търси тези удовлетворения по това да се задоволява чувствата. Както ние с тебе до ден днешен се държим за ръка, защото удовлетворяваме чувството на чут, разбран, прият, като се срещнем. Това е адекватен център. И същото става и при родителството. Да разпознаеш детето, чувства нужните му. Ние като родители там до 12-13 годишна възраст, нали, до пубертета, горе-долу осигуряваме всичко от пубертета. Нататък тръгва да си ги търси децата сами. До тогава трябва да сме минали тези два етапа. Първо да разпознаем чувствата на детето, нуждите, да му ги задоволяваме, за да расте той в някакво удовлетворение от този живот, а не да чака да стане на 12, да тръгне да се търси, после да го научим как сам, за да може като влезе в пубертета, той вече да има базата за едното и за другото и сега проби грешки наляво надясно, но това е успешният модел и в лечението на зависимостта и аз смятам лично, че и във възпитанието на детето, на децата. Да пуснеш детето да порасне, да го оставиш, нали, да порасне не по-малко важна част от това да го създадеш и да му дадеш началното възпитание. То също е и в лечението. Нали, да те научат вече да се грижиш сам за себе си и да поемаш отговорност. Да. Много подценяват това. Нали, виждаш, особено тук го има и народопсихологията. Ние сме много склонни да дундуркаме децата си до 50 годишна възраст, а вместо малко по-рано да ги пускаме, да поощряваме това, че правят грешки, да ги окуражаваме в това да правят грешки и да се учат от тях, точно за да станат по-автономни и да могат да поемат отговорност. Това е супер ключов момент, според мен, който ние като общество може да работиме малко повече. Не малко, много повече. Мисля, че е свързан дълбоко с народопсихологията на Балканите. Тук. И може да работим с нашите семейства и това е. С нашите деца. Много интересно, Стефан, Много. как чува това, за което си говорим тук последните няколко минути. Нали, от призмата на човек, който не е зависим, Не, какво му се върти в аз мисля, главата? че темите са много общи и чисто такива. Всеки може да има някакво мнение. Не свързвай зависимостта с това, нали? В смисъл такъв нещата, които си говорим, те са си общо валидни. Да, Няма. зависимостта и живота не са някакви отделни понятия. Да. Всичко е много едно е интегрирано. Ние го живеем, нали, с Григор, и много често хората си мислят, че това, което те живеят, някакси не важи за живота на един зависим и обратното. Един зависим често, не знаеки, е склонен да вярва, че живота е по-благосклонен или по-малко суров към тия, които не са нали, с този проблем. Но това е тази гледната точка за камарнарията. А всъщност той живот е такъв какъвто е. Как трябва цяло цели 5 предавания за зависимостта, Да, не именно, само да се... Гришата е прав, точно. Стана много философски разговор и можем наистина да запълним 5 предавания, ама все пак вече час и половина записваме. Ако Айде, бе. искате да вземем да обобщим нали, нещо и да вървим към приключване, Гриша, тебе пак ще ти поканим, да знаеш, много интересен разговор се получи. За мен лично беше много готино. Нещо искаш ли да Еми, кажеш като за финал? Ами, за финал, понеже темата е свързана с зависимостите и с това, което най-много ме вълнува мене, а, живота, да живееш с зависимостта си. И аз съм много, много страстно, много привърженик на чувствата и емоциите. И всеки
трябва да си ги следи чувствата и емоциите и да си ги задоволява и да си ги как не узурпира, това е тъпа дума. Айде да Може би помогнете ми. интегрира. Като си гледан, как да се, да, се, Да ги да се удържаш адресираш. в силните си емоции, да се удържаш хем в емоциите, но да, да имаш уменията да си доставаш емоциите, да си разпознаваш чувствата, да си ги контролираш, за да може да си живееш точно така, както искаш. Умението да познаваш себе си. За мен това е философията в моето възстановяване, себеопознаването. И колкото и да звучи странно, продължавам да се отчудвам от себе си и да се опознавам и до ден днешен. Това не е процес, който ще завърши в някой център, ще завърши на 5-та година, на 10-та, на 20-та, на 30-та. И това е красивото на чистия живот. Това, което страшно много ме радва днеска, че се изумявам какви неща откривам за себе си в най-различни ситуации, как реагирам. Очудващо е какви неща ми доставят невероятно удоволствие. Очудвам се в какви ситуации запазвам спокойствие или пък в някакви елементарни ситуации агресирам. И започвам и все повече с годините, искам така да се обърна с тези думи към възстановяващи се зависими, е, че с годините все по се чувствам жив, точно заради броя емоции и чувства, които започвам да усещам и да контролирам. Да се чувствам жив означава да си трупам буквара на всяка буква, да имам най-различни емоции, които съм ги познал, опознал някои, развил някои и така. Това са моите заключителни думи. И страшно много ви благодаря за този разговор. Супер, благодаря ти и аз греша много. И обещаваш, че пак ще ни гостуваш, нали? С удоволствие. Ако Супер. караме ски преди това, обаче. Това е лесно, ще се разберем. Това е моето условие преди това да караме ски. С теб знаеш, Гриша, че винаги бих искал да карам ски. Иначе не. Добре, Иначе добре. не. Гриша, Супер. ти, доколкото знам, продължаваш да помагаш и да работиш с зависими, когато има нужда и когато имаш времето. Ако искаш и нямаш против, може да оставим в описанието към подкаста някаква възможност за връзка с теб. Телефона ми. Ако Няма нямаш нищо нищо друго. против, да, или имейл, това ще го видим след предаването. А, и най-вече се обръщам тук към близките на тия хора, защото обикновено те са тези, които могат да вземат първоначалното решение и с помощта на хора като нас да насочат нуждаещия се към някакъв вид лечение. Безплатно, платено, в център или индивидуално. Има много опции вече и ние съответно можем да ви насочим и да ви помогнем да намерим заедно най-добрия вариант и начин за вашия близък, за страдащия, който все още няма съзнание да направи този избор и да вземе това решение. Затова долу в описанието към подкаста ще намерите контакт на Григор, телефон, имейл и каквото там ни даде, както и мой такъв, евентуално и на Стефан. Аз също работя индивидуално с зависими и с техните семейства, както и съдействам за настаняване в места за лечение или ги насочвам към колеги. Може да се обърнете към някой от нас. Стефан, ако искаш, ти може да завършиш или да кажеш нещо за наши бъдещи евентуални спонсори, за да правим това предаване по-достъпно, по-атрактивно, на Ми, по-високо качество. това беше от нас. Благодаря ви, че ни слушахте. Шервайте, лайквайте, за да разпространим идеята.
Аз се опитвам да качвам подкаста в различни платформи. Ако ви е харесало, дайте по един лайк, едно рамо. А за следващия епизод смятаме да поканим също интересен гост, бих казал експерт по темата. И е моя идея, аз не съм предупредил Ванката като моя колега водещ, но имам някаква идея да се опитаме така предварително да си напишем някакъв сценарий, а, някакви такива клишета и заучени неща във връзка с зависимостите да се опитаме да ги разбием като... Но затова в следващия епизод просто Да изцедим слушайте следващия ни. гост на Макс. Нали Да, така? да, да. Не, че не Добре, направихме идея. същото с... Не, че не направихме същото с гришата и, както казах, много ми хареса този разговор. И това беше от нас. Благодаря ви и до скоро. И аз благодаря за Благодаря, Гриша. поканата. Good luck! Мерси, мерси. Благодаря сърдечно и на всички зрители. Приятен ден, вечер и така нататък. Чао, чао. Чао.